казва, че образованието е все по-достъпно за хора, които имат конкретен план за бъдещето си и са силно мотивирани, хора, които знаят какво искат и са направили информиран избор и са проучили точно как да постигнат целта си. Мисля, че е въпрос на личен избор, пак казвам информиран личен избор, и въпрос на трудолюбие. И не на последно място, зрялост. Защото когато човек отиде в чужбина, той разчита на собствените си сили. Разбира се, финансовата помощ от родителите не може напълно да се елиминира в повечето случаи, но образованието в чужбина обогатява личността и я прави много по-отговорна и по-самостоятелна. В Европа има страни, които предлагат безплатно образование за бакалавърски програми, както и магистърски. Това са, например, Швеция и Дания. В Шотландия образованието е безплатно за граждани на Европейския съюз, за бакалавърски програми, а ако кандидатствате в определен списък магистърски програми, можете да ползвате студентски заем. Британското правителство разрешава ползването на студентски заем за хора, които искат да учат бакалавърска програма в Англия или в Уелс. Магистърските програми обаче са платени. В Германия таксите за обучение паднаха миналата година. Останаха само административни такси, които варират от 35 до 500 евро на семестър, което е напълно достъпно за голяма част от българите. В Холандия също от тази година вече може да се ползва студентски заем, който да покрие изцяло таксата на обучение. Така че възможностите за финансиране на обучението в чужбина са много добри. Посещаваме много често университетите, с които работим в чужбина, и се убеждаваме, че условията, които те предлагат на едни мотивирани хора, млади хора с идеи, които наистина искат да развият своя потенциал, са прекрасни условия. И инвестицията, която се прави в материалната база на тези университети, е нещо, което България не може да си позволи. Освен това, след като си завършил в един престижен университет в Европа, добил си не само знания, но и практически умения, които веднага можеш да приложиш в практиката, всичко това те прави много по-желан на пазара на труда. Трета от класа заминава за чужбина. Имах колебания относно къде да уча, но понеже съм завършила английска гимназия, най-добрият избор за мен беше Англия. Да продължа образованието си, плюс това те предлагат много добри условия за висше образование и голям избор от университети и специалности. Може би друго, което избрах Лондон, е понеже много близка семейна приятелка също живее там и ще има с кого да си помагам. Ще общувам с различни култури, хора от различни държави, и мисля, че ще ми бъде много полезно да погледна по един различен начин на света.